За световни шампиони, айде, поздравява ти най-готиното и щастливо младо семейство, а така, Ana mama rodi, baba ini.
семейство от сервиторите за младото семейство. Специално кумовете от родителите от младото семейство за най-бързите, най-сръчните и най-готините сервитори. Дай, дай! Thank you.
мъжка страна, да кият да започва от мъжка страна, да заповядат всички от мъжка страна, започва даряванията, да кият от мъжка страна. Добре дошли на всички гости и от мъжка, и от женска страна. Заповядайте, почва да кията, който колкото има желание да мине тук и да каже 2 лева, 5 лева или 20 лева. Заповядайте, чекаме и не знам, струва това да мине бащата, колко е икономисал, колко е служил някъде на страна. Чекаме да ви заповядате и няма как, по-малко, по-малко, един по един, да минеме. За мен е 10 лева да е жив и здрав брат ми. За 10 лева за камерата. Камерата къде не знам. Кой ще ги вземе, не знам. Ти си спанал двете ръце. И ако нещо ги преведам аз? Добре. 10 лева за музиката, да са живи и здрави и пак да са тука, винаги душ предишне. И 1000 лева от майката и от бащата, да са живи и здрави и вече няма какво да жена я, да му да помага и на мене и около нас. Да. Това е от брата, колко? 500 лева, да е жив и здрав. Малко е красив с тия ефтари, но добре душа. Това е от зети и семейството, 500 лева, да е жив и здрав и той. И с мъжко и винаги да не си взема бела ръка. Аз не мога да броя, кажете ми колко. 100 лева от миджето голем, от сина му малкия 50 лева, от зете му 30 лева, от другия му син 50 лева, лишката да е жив и здрав. И от менека, от моето семейство 100 лева, ще ги дам после. И от детето му, 100 лева. И голямата и дъщеря, пак 100 лева да са живи и здрави. От Малмир, от творчето, 50 лева да е жив и здрав. И така. От този шофьор не искам да го виждам в пътищата, защото навсякъде не вижда какво прави. И да го обнагира. 30 лева от Агаджамал, Рошавия и от зете, от Медо, 30 лева да са живи и здрави. От Миджо Медо, полицая, баща му, 20 лева, 20 лева да гай обчетовитова, от Ага е груш, от Ага Рамадан, жив здрав да е, няма как, просто скоро, от сином от 20 лева и от Ага е група 20 лева, от братчет мой 40 лева. Братовчет единственият, който остана от братеца, 20 лева. От Ибро за завърчията 40 лева. От неговия брат 40 лева да са живи здрави. 20 лева от полицаят баща му. От Ганамет 20 лева. От Исмет комшията вече 20 лева. От Куната 20 лева. От Ага Музгов Мусио, ребетията, сина му 20 лева. От Тевкан 20 лева. От Батинако му, от джеп от Мегишев от 20 лева, от 20 лева от Миджо Салих Баремовия, от комшията 30 лева, да се живи здрави. Лош Гилдън 50 лева, от негов колега Планковото момченце, не знам как беше. От Ибро Кочако от 20 лева, от 20 лева от брат му на разиската, и 40 лева от Азиската. От Горския 30 лева. От Алишката 30 лева. От Оджета 20 лева.
от Даскало 30 лева да се живи здрави, от Рамаданката комшиката 25 евро. 20 лева и 5 евро. 20 лева. Как? Одага сам 20 лева и от детето 20 лева, 40 лева. От Божурово 30 лева, 50 лева от сватото. От Божурово, още гърдън от Реджеп. Софияна са беше. Тогава се не знам къде се намира. 50 лева. От брат му 50 лева. Ага Салих. 30 лева от него. 20 лева от Сабрито. От Мичо Муздафа 15 лева магазинаре. Да е жив здрав. И от Алинко 20 лева. От Ушовица века 20 лева, макар че от нашото село 20 лева. От Баджанак от 30 лева. От Дали Ормана, от Джими, негов колега, е дошъл тук, уважил го е да е жив и здрав и ако има Мегдан и ние ще отидем на негото тържество, да е жив и здрав, дошъл е тук. 20 лева от Дага Джамал от Синомо Сатирна и 20 лева и от Дага Джамал, 10 лева от Баш бил, къде ще там... Не бе, кабелното, нашия човек, умшията, 20 лева от Малмир човеко, от моя дедо 40, а? И от баженако 20, и от дедото 20, да са живи здрави. Не ми не му разбира, момик се научиме. 30 лева от колега, и той е Акана колега, пак колега, 30 лева от скоро колега, им женам. 20 лева от Мишо Кедранговия, Сали Дрангов 20 лева, и Данлов 20 лева. Дай на мене 2-3 лева, какво се правиш така, всеки ден работиш. 20 лева от Дага Мустафа Дагоновия, от Салих Наборо 20 лева, и от Туркян 20 лева. Па на мене. От Мустафата на Джамалето патроно 30 лева, да е жив и здрав, да й дава работа, 40 лева от Евихан. Той човек не може сватба да помине и да не даде по-малко от 40 лева или 50 лева. Да е жив и здрав, дето и да ходи и да кара да мисли. 5 лева за... За кой там? За Гая Брам. За Викаче. 5 лева от Митко, да е жив и здрав. Ние вече го наприме... Не е помак, ние го наприме на нашото село, жител 50 лева, това е идеал. Дай Чамет Дурли 20 лева, Годамет Планко 20 лева и от внуко му, Алито Планков от Белгия 20 лева, от сино му, кой? Асането Планков 20 лева, от Чикото 20 лева. Той е понеже много бичи, работи и той сега няма го тук 20 лева. От Решитката комшията 20 лева. От Мусето 20 лева. От Исмолето 20 лева. Съедин от Бяла река 20 лева. От Дръчето от Моломир 40 лева да е жив и здрав. Чешмеджията нямаме вода, ама поне дава пари, като имаме рак. 30 лева, жив и здрави. Всеки лише, един лев, отдага лиш. Я не може да иска радник, не иска бе. 20 лева, отдага лиш. Отдага Мустафа, 20 лева. Зулкар полицая, 30 лева. Нема го, нека да я напате, да жив здрав и той да не попуска тук там. От Малмир, от Зърловичията пак 30 лева. От Муса Горски, Кимов, в Англия 20 лева, той много пари изкарва, ама да рекет версън, че го няма и е пратил. И 20 лева от неговия зет. Да са живи и здрави. А Лишката, той от нашото село, ама макар не пропуска и той сватбата. 30 лева. 40 лева от Агаса Вит. 20 лева от Джамалето Дрангов. От Станянци Ердун 30 лева.
от играча големия 20 лева. А Метката дава 20 лева от неговия бъдженак 20 лева и от него 30 лева и вика, който мина после по едно пие не шима. 30 лева от полицая, вече е пенсионер. Жив и здрав, началника на автогарата 20 лева. 30 лева от Агава из Жив и здрави, 20 лева от Мухтарския Смолен. 30 лева от Горския другия, 30 лева от Саврито, 20 лева от Анатамо, 20 лева от Расих, от Расих от баща му, 20 лева. Ага, съм големия майстор, пада е драговете тук там, 20 лева. 30 лева от Кмето, 20 лева от Сездин, макар че го няма да са живи здрави. От Исмолето жичката, 20 лева, от другото Исмоле, не жичка, ма па, 20 лева. От шофьора, дето днеска му се спока, той не попате, 20 лева, е за него нищо. Дойдехме, 20 лева от Светена. От кой беше ли? Ти не, си, ти не беше в нашата съобжена. От Чачо, 30 лева да е жив и здрав, като колега към него. 20 лева от Мокрия, 20 лева от Планковото момченце, кой беше от... И 20 лева от сервитори, тук да гали Синомо, от Ибре, 20 лева, количка не ми давайте зорби, 20 лева от комшията, рефатката, и 20 лева от комшията, от Типката, 20 лева от Исмет, да са живи здрави, Агасалих, 20 лева от него, и от Отмет, Мемет, от Синомо, от Англия, 20 лева. От Планковия Мижа Мустафа 20 лева, от Върбица, от автосервиза, колеги на Алишката, приятели 30 лева, от брат му на него, също момче, пак 30 лева, 20 лева от Агасалих Чолаповия, 30 лева от Алишката, фашизо, както му викаме, от зете, от заболекаро, който има проблеми с зъбите, да е жив и здрав, отива и прави. Ама си плащаме навсякъде, разбираш? 20 лева от Малмир. Жив и здрави, от Синай на... Нема как, от Феро Бежанам 20 лева, от Малмир Ега Саврия 25 лева, колега 30 лева, жив и здрави, 20 лева от Малмир, 30 лева от началника на Горското, колега пак 50 лева от Горското и Сувето 20 лева, да мен никой не дава да имам, излагат се и 30 лева от Бела река Рождито. Рождито ли беше? Не, не. Още 10 стига, дай ми не стига, от Коска дойде там, аз викаш дай дай да стига. Дай да се стига, дай тук. Дай два не имам жена, после ти ти върна нос. И сега ги пошли на вътре, бе. Но те много има вътре, бе. Как ти ги найде се не вържа? Де си им се? Ден, вземи си, колко ти искаш. Е, излагаме па. Като ден. 30 лева от бившия кмет и смалето. Ага и смал 20 лева. И сегашният кмет, който да е жив и здрав, трябва да гледа навсякъде, не на едни хора. Честито да е. 2 лева от Мунне комшията. 5 лева за камерата. Ще ги вземеш ли да? И 30 лева за младото семейство от Рамадан комшията и от докторо. И да го рукаш през нощта и вечерта винаги не обслужва. Решито Дреново, не знам, да е жив и здрав, дошъл ли 30 лева. Съученик на бащата на младоженец. Исувето Габаре, появие се габите и се появиха и парите.
Нека да има повече гърди и повече парадима за хората да се изкарвая някой друг лев. Живи и здрави и това е. Ако има още някои хора, малко закъснели, малко са уморили от път, ще изчекаме, не е проблем. Нощта дене е наш. Ако искам някои, или къде ми я? А? Ми добре, бе. Що му искаш от мене, ти дам я малко. Та виж, там ще ли? До играча. До играча? Що ли кажеш ти, гадък? Ти мина без. Ей, че си? Аз си че, ти ще играча това. И така, май съм бил последен, извинявам се, щях да забравя да дам някой друг лев. 100 лева от мене към, от семейството ми и 50 лева. Тежки са ми, но трябва да го направим. Това са от Белгия, от малката ми дъщеря и от ВИП. Живи и здрави! Трябва да викаш, има ли, няма ли, викача? И Валя Кова... Пожелава ми мъж, деца най-вече. Не съм бил последен. 30 лева от него. Да е жив и здрав. И така. Пак Боя не ме снима, нали? Няма как. Кой където е, трябва да се изкарва нещо и да има живот между нас и всички около нас. Ако от другата страна са готови хората, да заповядвай. Ако иска я малко да изчека я, да не се заориме, може па да има някой се останал някъде. Не се притеснявайте, има време. Денят и нощта е наша. А абсурд не се зорете. Гости било, не знам си къде са дошли. Ние сме едно. Едно. И пак сме едно. Нещо може да направим на коро, докато хората се готвая, ние може да направим на коро, както решиме, за по-добре и най-добре. Като гледам, гостите идвая, не знам колко пари ще ми даде да дам микрофон, защото той е много скъп. 200 стинки, живи и здрави, живота е пред нас. Може аз да не викам, но имам на жената един шалвар лекар, директ стигне, не знам. Паркет да е с живи здрави сватовето и да се уважаваме, докато сме живи. Никога не трябва да има разлика между одните и другите. Дали сме ние? Идва обратно на Лусо Льотиния закъсне. Брат му да даде 20 лева, но нищо, пак по-късно, но е по-добре. Да са живи и здрави, дето и да са,
И така е. Това е за рожденичката, да е жива и здрава. И аз да се просто не отдавам вече. Да лете, вер съм, че дойдехте и не уважихте. И ние немата, просто хора сме, не за един ден, а да сме за винаги, за напредка и така. Ето, подарявам ти телефон, стои микрофонът, жив и здрав да си, не знам какви сте, как роднина на булката, но за на булката на миджето, давам микрофона, да е жив и здрав и така. Почва даряването от страната на момичето. От името на родителите на момчето и от родителите на момичето казват добре дошли и приятно изкарване на сватбено тържество. Сега, първо бащата. €8500 от майката и от бащата. Живи и здрави! За булката един гердан. Един пръстен. За младозенецо един пръстен. Къде? Утре ги оставите. Полека, не бързай. Да не объркаме работа. За младоженеца един гердан. Булката на брати. Един гердан. И за снахата. Един гердан. Подарък колеги от Германия. Подарък от Германия за булката. За снахата, търлоци. И за свекървата. И за свекървата. Да не къса чорапите. €30 от колега от Германия. Халил. Мустафа Джимгов от Чудомир, €30. 10 € за малкия. Умер от синя вода, €40. Решдея Умерова, €30. Назив Кумшия, €20. €10 за камерата. €10 за музиката. €20 за викача. Живи и здрави и все така пари да изкарвате в Германия. Да, има още. Един подарък за кръстниците.
Сега е време на братчето. 20 лева за викача. За кръсничката 20. И кръсника 20. И 1000 лева на младоженците. Жив и здрав да е и се така да пести. Сега е моя ред. От голямото момиче 100 лева. 50 лева от сина ми, който е в Белгия. 30 лева от Барзов, който е в Англия. Сега предстои и другите братя. 100 лева от средния ми джур. 100 лева от най-малкия ми джур. 300 лева от сватицата от Лозница. 300 лева. 20 и медо 50 лева. Дайчо и Реджеп 100 лева. Първа братовчетка 30 лева. От племеничката й 30 лева. Първа братовчетка от манастирци 50 лева. Братовчетка 20 лева. От зета 50 лева. От дайчето 50 лева. От другото им дайче 50 лева. От мижето 50 лева. Сервиз за кафе 2 лева за викача. 30 лева от тенгето й. На булката й. 50 лева от втор братовчет. От горския 30 лева. 20 лева, 2 лева за викача. Пашов. От Джамбазов 50 лева. От дайчето й 50 лева. Братовчет 50 лева. 40 лева от пак от братовчет. От семейството. Добре. Няма проблем, да дойде сам. Сега е ред директорката на основно училище от град Лозница. Начално да кажа, на протак, няма значение. Да, за съжаление сме единственото начално училище в Разградска област, затова, че все още не бъркат, но няма значение. Човешкият живот е кратък и неповторим. Панорамен път, по който забързано вървим. В търсене на истина е една магията на любовта. Тя е най-важна. Днес ще вдигнем тежки чаши за вас, приятелите наши. За решението свято да си слеете сърцата. Приносът си към доброто дайте, хора като вас създайте. Семейството здраво изградете, на безсмъртно щастие се насладете. Всичко най-добро от нас и на добър час от колектива на начално училище Васил Левски, град Лозница! Забравих да кажа най-важното сумата, която даряваме за младото семейство. Да са живи, здрави, да народят щастливи деца, да са весели, да се обичат, да се уважават, да се разбират е 800 лева. Благодаря ви много.
кабинет от Сейдол 50 лева. Гилсовен от Веселина 50 лева. Гилбие и Шазии от Синя вода 70 лева. Гилфия от 20 лева. 10 лева за рожденичката. Рождена кучийка. Гюшен авото 20 лева. От Билява гата 20 лева. И Смолето от Горда нова 30 лева. От Назив 30 лева. Така, Шабан 20 лева. Адаша 30 лева. Бъртучет 30 лева. 60 лева от Насип. От Дагамия до Бичков 30 лева. От Белял Мегов 30 лева. Носата 30 лева. От Джамал Кулчията 50. От Дечето 30 лева. От Буги до 30 лева. От 30 лева от Фатма. От Тидже Колешката 30 лева. Атидже Гавела 30 лева. Братовчет 30 лева. Братовчет Пироков 30 лева. Алиш Пироков 20 лева. Братовчет Пироков 30 лева, дето не се познаваме. Горският 40 лева. Комшията Мемет Агата 20 лева. Удеден Синай 20 лева. Пашова 50 лева. Приятелка 50 лева. Братовчет 20 лева. И братовчет пак 30 лева. От Умерето 40 лева. Братовчетка 40 лева. Кулшийка 30 лева. От Джус 50 евро. От приятелката имене 50 евро. От Ушините 30 лева. От Салето 20 лева. От Сабрун 50 лева. Завикача 5, жив и здрав да си. 10 за кръсничките. От Кумшията и Смалагата 30 лева. И 2 лева завикача, жив и здрав да си. 30 лева от Джамалето. От Бакия 30 лева. 20 лева от Мустфа. И от момечето му 20 лева. Зага Джамаль 30 лева. Зага Исмал 25. 20 от Агамедон от Благомир. От Исмалето комшията 30 лева. Братовчетка 50 лева. От братовчетка пак 50 лева. От братовчетка пак 50 лева. Комшията 30 лева. От комшия 30 лева. Има ли още? Сигурно няма вече, който е закъснял, пак да заповяда. Hey!
Машала,
машала, руси коси медни усни, машала, машала, ай, машала, машала, каква слаба голема, айде весело, весело, айде всички на оро, ай, машала, машала, каква слаба голема. Айде весело, весело, айде всички на оро, айде кумовете!
семейство. Буде.